Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели, и темите, които ви вълнуват. Ивайло Димитров изпратил един подробен, интересен имейл с общо взето въпрос, който е свързан с това, кои ще са наследниците на големите лидери в конструирането, в управлението на техническите процеси в Формула 1, като Адриан Ньюи и Рос Браун. Нали? Заслугите и на двамата са всеизвестни. По какъв начин можем да видим развитието според мен на формулата в малко по-далечен план и кои са тези техни наследници в спорта? Ами, наистина е трудно да прогнозираме кой какви резултати ще постига след като Рос Браун, Тейлиан, че той вече слезе от сцената специално на изграждане на някакви автомобили във формулата. Адриан Ньюи също е на възраст и отдавна има желание полека-лека да се изтегли. Кои ще бъдат техните наследници? За мен един от хората, за които се смята, че ще наследят в огромна степен Ньюи, ще стане конструктор с добри възможности, е Джеймс Ки, който работи в Макларан в момента. Направи изключително добри коли за Торо Росо, след това за Алфа Таури. Сега тази година нещата не се получават съвсем добре при него, но това е за сега. Концепцията, идеите, които има, изглеждат добри, изглеждат интересни, но да, не блести по начина, по който Ньюи блестеше още с първите си автомобили във формулата. Примерно с онзи марч там от 91-а година, Лейтенхаус и така натам. Значи, при Рос Браун, кой ще може да бъде наследник на Рос Браун? Рос Браун по принцип, той и в имейла така е разказано, имаше по-скоро функции на не толкова конструктор, колкото на страхотно добре управляващ всички технически процеси в един отбор специалист. Кой може да бъде сравнен с Рос Браун? Честно казано, трудно ми е да кажа кой, примерно, в момента един Пат Фрай в Алпин, примерно, работи по подобен начин, но резултатите му, нали, съвсем не са ти, които имаше Рос Браун на времето. Наистина е трудно от сега да кажем кои ще бъдат. Има вече признаци, че някои от така, хората, на които бяха поверени подобен тип функции, може би не се справиха достатъчно добре. Примерно един Майк Елиот в Мерцедес, чието дело е тази нова концепция, нови автомобил на Мерцедес тази година, според мен проигра шанса си да замени Джеймс Алисън по начина, по който това очакваше, че ще се случи Тото Волф. Сега Тото многократно каза, че има пълното доверие на Елиот, че всичко трябва да се развие по възможно най-добрия начин, но честно казано, не мисля, че това е факт, и затова се върна Джеймс Алисън в Канада и нещата малко започнаха да тръгват поне като настройка на колата. Зад Ньюи в Red Bull практически не се вижда нищо. Нали? Там има една група хора, които да, те са доста добре работещи, но идеите и цялостното развитие на колата е на неговите плещи. В Ферари Това, което се вижда, е, че там може би има наистина добри специалисти. Енрико Кардиле, примерно, дава наистина добри идеи. И то вече не за първи път. Дейвид Санчес също, техния аеродинамик французин, който измисли още 2017 година, примерно, формата на кутиите за радиаторите, които след това бяха възприети от всички. Сега негово дело е тази интересна и доста различна от останалите концепция на колата. Мисля си, че той може да се развие като един потенциален наследник, по-скоро на Ньюи, нали? Той не е в общия план на развитието. Трудно е наистина, много, много трудно е да кажем кой как ще се развие. Анди Грин в Астън Мартин се справяше прекрасно с работа с по-малък бюджет, в по-малък екип. Сега неговите функции по принцип са малко по-различни, но не мисля, че той може да надскочи кой знае колко много себе си. Така че
Наистина трудно ми е да посоча някой да каже, ето този трябва да е много талантлив и се смята, че ще бъде наследник на Рос Браун или на Едлиан Юи. Но винаги ще се намери кой да бъде и кой ще направи нещо гениално, нещо различно, както примерно Браун наследи Патрик Хед в някаква степен, нали, Колин Чапман в някакъв определен момент. Просто е много, много трудно. Харви Послтуейт, примерно в Ферари, беше един невероятен аеродинамик. Джон Барнард в Макларан, нали, после Джон Барнард беше някакво невиждано име, нали, отиде в Ферари, там трябваше да си работи той отделно. Нещата не се получиха, но винаги има звезди и конструктори, които се развиват и които вероятно ще видим след няколко години като успешни в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.